Хоризонт. Нощен хоризонт. Есенна нощ, листопадът стиха песен, приспива земята и нежно в златния кош целува листата отронени. Напускат птиците своя свиден разкош от студ октомврийски прогонени. А ти и аз тази нощ танцуваме с вятъра от и превръщаме нашите мигове в огнени спомени. Дейзи Патън. Така започва Нощен хоризонт на 27 октомври. Здравейте от звукорежисьорите Поли Ненкова и Мира Терзиева, музикалният редактор Ирена Гаделева и от мен Станислава Пирчева. I'm
Тази есенна нощ с листа от жълто заляти и улици покрити в цветно ви посрещаме в студиото на Нощен хоризонт 02-960-1903 и 02-960-1904 са директните ни телефони. Скайпът е познат вам. Нощен хоризонт изписва се като една дума на латиница с лято. По това име ще ни намерите и в социалната мрежа Facebook. Тази нощ ще говорим за нетрадиционното християнство. Наш гост вече е пастир Румен Борджиев от Обединение Евангелски църкви в България. Той произхожда от семейството на потомствени педесятни вярващи. В родния му дом са се провеждали ежедневни богослужения на местната евангелска църква, ръководено от неговия дядо Иван Борджиев. Така, още от най-ранна детска възраст, бъдещият пастир се запознава с вярата в Бога и с Неговото Слово. Румен Борджиев, който познава хора, преживели смъртта, обяснява, че след срещата със смъртта хората разбират, че има живот след смъртта и че духът е вечен. Той заявява, че въпреки различната религия, хората изживяват едно и също и дори да не са вярващи, се променят след подобно преживяване. Темата ще проследим и в последния част на предаването с книгите на изявени балкански творци, обединени под наслова «Почувствай Босна». За изкушените от впечатляващата новооткрита изложба в галерията за чуждестранно изкуство в столицата, също така в края на предаването ще направим разходка из Париж 1900-та година. Приятно слушане! Красиви лица, красиви места.
среща с днешна дата, първо в Нощен хоризонт. Европейската комисия се стресна, че България може да блокира преговорите на Македония за еврочленство. Това е водещото заглавие за Труд. Повод за това станаха думи на външния ни министър Николай Младенов вчера в парламента, че ще вземем решение дали да подкрепим Скопие в зависимост от поведението на македонското правителство спрямо нас. Дипломат номер 1 каза, че тенденциозно в югозападната ни съседка се изгражда негативен образ на България. За първи път по такъв открит и публичен начин България изразява резерви към започването на преговори за членство с Македония. Така европейски представител пожелал анонимност, коментира вчера думите на Младенов. ГЕРБ в Ямбол отмени арменския геноцид. Решението бе взето под натиска на местни бизнес организации, чието съвместни проекти с Турция пострадали от декларацията, водеща тема за сега в статия на Любен Обретенов. Според вносителите, признаването арменския геноцид рефлектира негативно върху партньорските отношения на община Ямбол и най-вече на организациите на бизнеса с сродни организации от южната ни съседка Турция. Турската реакция се изразява в прекъсване на отношенията на съответните побратимени турски градове с българските и заплахи за прекратяване на съвместни проекти. В случая с Ямбол става дума за На пресконференция в деня преди заседанието съветниците от ГЕРБ не можаха да посочат кои са блокираните проекти. По мнение на местни журналисти няма такива. Според съветника от ГЕРБ Юлиан Папашимов, миналият общински съвет приел декларацията, защото имало да попречи на работата на общинската администрация. Той се позова на протестни писма, изпратени от шефа на местния клон на Българската търговско-промишлена палата, както и от председателката на настоятелството на училище Петко Славейков Красимира Сивкова. Ямболските общинари зачеркнаха геноцида с 20 гласа за, 8 против и 2 въздържали се. Срещу решението са гласували съветниците от БСП. В местния парламент ГЕРБ има 17 от общо 37 места. До редакционното приключване на броя така и не стана ясно представителите на кои други партии са подкрепили управляващите, пише Вестник сега. Тайни стаи за пушене в болниците. Забраната за пушене масово не се спазва в болниците. Това показва репортерска проверка на 24 часа в столицата. Балконите на някои клиники приличат на кафенета. Болните се трупат там да дръпнат някой фас. Основните нарушители в лечебните заведения обаче са работещи там административни служители или лекари. Те си имат тайни стаички, в които палят и се предупреждават, щом пристигнат инспектори. Въпреки хилядите проверки в болници, само в София заловените нарушители са впечатляващо малко. От 1 януари 2012 са извършени 5938 проверки в лечебни заведения в столицата, като повечето от тях 3127 са след 1 юни, когато влезе в сила пълната забрана за пушене. Глобени са обаче само 18 души. Пушат масово и пациенти, въпреки че в някои болници, като Пирогов, постъпващите подписват декларации, че ще спазват правилата. За първи път жени ще докоснат светиня от Атон, водещото заглавие за Стандарт. Молят икона за работа. Хиляди българи ще се помолят пред иконата от Атон. Достойно ест, освен за здраве, да си пожелаят и намерят препитание. Според варненски митрополит Кирил, копието на светинята, което днес пристига в София, е помогнало на мнозина да се здобият с работа. Кризата е толкова голяма, че хората вече се уповават само на Бога, коментираха свещеници. За първи път жени ще могат да се докоснат до икона от недостъпната за нежния пол Света гора. Достойно ест е подарена на храма Свети Александър Невски за 100 годишнината му. Иконата ще бъде изложена за вечно поклонение в Патриаршеската катедрала. Тя ще бъде придружена от 7
атонски монаси. Светинята ще стои зад бронирано стъкло, за да бъде защитена от нападения или кражби, информира вестник Стандарт. Аз само ще допълня, че церемонията по нейното пристигане ще бъде от 17 часа и 30 минути и поклонението пред нея ще продължи до малките часове. Събуждам тук, доволка е познато всичко, а обещаното го няма пак, умръзна ми да чакам. Загубих слънчеви чувства и вярата в лятото изгубих, а обещаното го няма пак, напукне сърта, душата си пробуди. Песен, песен, отново е лесен, и жълти листа, и либи летят. Един е весел, а друг е лесен. Отново е весен и жълти листа, тили ми редят. Един е весел, а друг е лесен. Съзнанието си в борба, съдъхвам се, но май ще оцелея. Не трябва да се гледа слънцето с очи, това пробудва ми като идея. Няма да си губя тъмни очила, към слънцето ще гледам и ще пея. Денят ще виждам като ден, за обещаното песен, песен, отново е лесен, и жълти листа, и либи летят. Един е весел, а друг е лесен. Обратна посока въпя. Песен, отново е лесен, и жълти листа, и либи летят. Един е весел, а друг е лесен. Вие слушате Нощен хоризонт.
Парадоксът на нашето време е, че имаме високи сгради, но ниска търпимост. Широки магистрали, но тесни възгледи. Харчим повече, но имаме по-малко. Купуваме повече, но се радваме по-малко. Имаме по-големи къщи и по-малки семейства. Повече удобства, но по-малко време. Имаме повече образование, но по-малко разум. Повече знания, но по-лоша преценка. Имаме повече експерти, но и повече проблеми. Повече медицина, но по-малко здраве. Пием твърде много, пушим твърде много, харчим твърде безотговорно, смеем се твърде малко. Шофираме твърде бързо, ядосваме се твърде лесно. Лягаме си твърде късно, събуждаме се твърде уморени, четем твърде малко. Гледаме твърде много телевизии и се молим твърде рядко. Увеличихме притежанията си, но намалихме ценностите си. Говорим твърде много, обичаме твърде рядко и мразим твърде често. Знаем как да преживяваме, но не знаем как да живеем. Добавихме години към човешкия живот, но не добавихме живот към годините. Отидохме до луната и се върнахме, но ни е трудно да прекусим улицата и да се запознаем с новия съсед. Покорихме космическите ширини, но не и душевните. Правим по-големи неща, но не и по-добри неща. Пречистихме въздуха, но замърсихме душата. Починихме атома, но не и предразсъдъците си. Пишем повече, но научаваме по-малко. Планираме повече, но постигаме по-малко. Научаваме се да бързаме, но не и да чакаме. Правим нови компютри, които складират повече информация и бълват повече копия, от когато и да било, но общуваме все по-малко. Това е времето на бързото хранене и лошото храносмилане, на големите мъже и дребните души, на лесните печалби и трудните връзки. Времето на големите семейни доходи и на повечето разводи, на по-красивите къщи и разбитите домове. Времето на кратките пътувания, еднократните памперси и еднократния морал, на връзките за една нощ и на наднорменото тегло, на хапчетата, които правят всичко, възбуждат ни, успокояват ни, убиват ни. Времето, което има много на витрината, но малко в склада. Време, когато технологията позволява на това писмо да стигне до вас, но също ви позволява да го споделите или просто да натиснете изтриване. Това пише Джордж Карлин. Моментът не бил особен за американския комик, актьор и писател от ирландски произход, носител на награда Грами. Споделеното е било по-скоро плод на голяма душевна болка, пише го, когато съпругата му умира. И изводът, до който стига, е: знаем как да преживяваме, но не знаем как да живеем. Румен Борджиев, здравей! Здравей на теб и на радиослушателите в тази хубава есенна нощ. Трябва да кажа, че когато за първи път го прочетох, мълчах много време. Може би повече от половин час и мислех. Не сме обсъждали с теб дали си го чел, но усетих, че сме. Почти на изус го знам. Почти на изус го знам, защото много често с виртуалното пространство се въртят цитати от това изказване. Някой някой дори се опитва така да го интерпретира, да слагат разни неща. Но когато го чух за първи път, си казах, това направо е като божествено откровение. И то така един човек, който, доколкото разбрах за него, даже така имаше някакви изявления, че самия той е доста циничен за времето си, към хората, към заобикалящия го свят. Но е много силно това, което се казва за него, за неговата биография, че той достига до за мен откровение, до това състояние, когато преживява едно силно сътресение в личен план, в своя живот, когато загубва човека до себе си. И въпросът, който аз си задавам, дали наистина трябва да преживее човек нещо много силно, много разтърсващо, земетресение в какъвто и смисъл да е, за да отвори очи, за да осъзнае, за да види, за да проумее, че всъщност щастието не е на Луната, не е в милионите, не е през хиляди километри, не е каквито и други цифри и разстояния да слагаме. Много ми хареса също и това изявление, че истинското щастие е в малките неща. Аз спирам. Да не говоря само аз. Много голям риск е на проповедник, на журналист да се дадат така микрофони. Това е голям риск. Не знам.
Искам да слушам. Слушай, слушай, има какво да чуеш. Подготвили сме ти някои неща. Така, нашия измъчен объркан народ също се нуждае от духовни ориентири и от всеотдайно служене на добри духовници. Но аз така по-човешки се питам, ако народът ни е обезверен и безбожен, то кой ще роди тези добри духовници и кой ще ги възпита като такива? Скоро разговарях с един мой приятел. Така минахме бегло през българската история. И достигнахме така съгласие с него, че големите герои на България са родени в трудни времена. В кризите, в моментите на недоимък, на всяко отношение на трудни времена. И така другата истина, до която заедно достигнахме, че може би сега е период на време в България, когато ще се родят герои. Хора, които наистина ще се извисят над останалите, ще могат да подават ръце, да измъкват от блатото. Но аз искам малко страни да погледна. Ние говорим за криза, за видове кризи. Икономическа, материална, здравословна, в образованието и във всяка друга област. Аз знам, че ти си специалист в образованието, културата, духовната сфера, така че навлизам така плахо, но и внимателно в тази сфера. Но всъщност за мен най-голямата криза, първостепенната, определяща и като последствие от нея е духовната криза. И когато ние в тези последни 20-ти години се надявахме, че нещата много бързо, лесно, със щракване на пръст ще се оправят и всичко изведнъж ще бъде възстановено и ще станем поне на Австрия, на 1000 км от нас, нещата не се случиха толкова бързо и толкова лесно. И според мен основната грешка е, че ние не направихме най-важното, да видим коя е основната първостепенна криза и оттам да започнем. Ние започнахме отзад напред или от второ, трето, пето, осмо, десето. Не осъзнахме, че онази душевна празнота, духовна празнота вътре в човека е основата за всички други видове криза. Споделяш ли в този смисъл на думата тезата, че в едно силно атеистично общество, каквото беше българското, това е нещо нормално? Липсата на ценности, на морал. Тоест, религията като такава трябва да присъства в едно общество, за да го има. Аз обичам винаги всички въпроси, които ми задават, да казвам да и не. Така че на този твой въпрос ще отговоря и да и не. Защото до голяма степен при същите условия бяха поставени и други близки нам страни в Източна Европа. Да вземем една Унгария, една Полша, една Чехия. Горе-долу режима същия, условията същите, но като че ли те се изправиха по-бързо. Успяха да се умеят да прозрат, да видят основната криза. Коя е, къде е и да започнат от там. Сега, вярвам, че не са и напълно равнопоставени, защото дори в този труден атеистичен период за България, тези споменати страни се умяха да съхранят духовността си. Къде тайно, къде с риск, къде с някаква цена, но се умяха да съхранят духовността си и осъзнаха, че именно тази криза, ако бъде преодоляна колкото си може по-скоро, тя ще помогне за излизане от друга криза. Сега, и не, защото някой ще каже, Гърция е един силно духовен народ. Ходили сме, виждали сме на всеки километър там някакви белези на духовност, на християнско поклонение, и въпреки това изпаднаха в една икономическа криза, поне по нашите представи. Но затова казвам и да и не, но духовната криза е определяща. И моето желание е българския народ да осъзнае това и да се върне колкото се може по-бързо към разрешаването на този проблем. И тук аз разчитам дори и на вашата институция, Националното радио, което има толкова силно влияние и толкова голям брой аудитория, да може да използва. Ето хората молят икона за работа. Пристига чудодейната икона. В същото време обаче как тогава може да разпознаем, да намерим истинските духовни старци, мъдреци? Аз си мисля, че те не са само личности. Тази духовност дори се крие дълбоко вътре във всеки един от нас. И си мисля, че ние до голяма степен като личности трябва да бъдем в някакъв
някакъв смисъл духовни археолози, които да разровим в себе си. И там изпод руините, изпод всичко това, което е затрупано, дълбоко вътре в човека има нещо истинско, нещо стойностно, нещо ценно. Дори когато се връщаме отново към Библията, като един извор на мъдрост и на откровение за нас, ясно ни се казва, че човек е създаден по образ и подобие на Бог. Така че каквото и да е трупано върху този образ, колкото и кал да е хвърлена, каквито и убеждения от рода на безбожие, на атеизъм да са затрупвали този Божий образ, той трябва да бъде разкрит. Спомним си сега 11 септември 2001, когато кулите паднаха и бяха затрупани там неща. Бях следващата година там, нямаше спомен от това падение. Всичко от тази разрух, всичко беше изчистено. Започнаха. След това, когато отидох, видях вече основите положени и се изгражда нещо там. Работи се върху това место. Така че ние трябва да бъдем някакъв смисъл духовни археолози, да влезнем вътре дълбоко в себе си. Не на повърхността. Ние искаме да градим върху руини, върху останки. На здрава основа. Трябва. Това е отговора. До здрава основа, там Божественото е вътре дълбоко в нас. И търсейки тези мъдреци, те не са непременно в Атон. Те не са непременно някъде високо в планините, в манастирите, сред учелниците, в някоя там отдалечена църквица, сред някой белобрат старец. Тази мъдрост е вътре в нас. Ние носим. Носим я със себе си. Ние ако оценим, ако осъзнаем какво богатство носим със себе си. Казваш духовни археолози, ти дълбаеш в тези среди. Нека да кажем за твоята работа и в така по-нетрадиционна среда, затворническа, знам, че и там имаш там богат има много, опит. Много место за ровен. Тоест, разкажи ни за себе си, как се развива твоята история, представи ни. Ами аз не съм толкова интересен човек. По-скоро може би това, което работя с хората, но... Аз съм благодарен на Бог за моя живот. Така с мои приятели сме говорили, са ме питали какво си поставил в живота, кое е това, което имаш като цели. Може малко странно да прозвучи, но аз в такъв смисъл не съм амбициозен човек да поставям някакви цели, които да преследвам. По-скоро радушно приемам това, което някой ще каже съдбата, аз ще кажа това, което Бог е приготвил за мен и го дава в живота ми. Благодарен съм. Не си поставям някакви цели, по-скоро реализирам това, което ми се предоставя. Обичам да работя с хората, въпреки че това до голяма степен натоварва. Обичам да помагам на хората да откриват в себе си истината. Не непременно да я търсят някъде извън себе си, някъде надалече, да надничат вътре в себе си. Обичам да изслушам хората и осъзнавам, че в това време на отчуждение, въпреки че живеем милиони, милиарди вече на тая земя и то няколко, отчуждението става според мен един от най-големите проблеми на нашето съвремие. Сега не съм правил такива статистики, но няма да се изнадам, ако някъде измежду първите пет, а може би измежду първите три сериозни проблема на нашето съвремие отчуждението. И никой днес никого не изслушва. Всеки иска да бъде чут, той да говори, той да бъде изслушан, но когато дадеш възможност някой да седне до теб и да говори половин час, един час, този човек си излиза и си тръгва от теб толкова разтоварен, толкова обновен, че просто това на мен ми доставя удоволствие да работя, удовлетворението, да работя с хората и да им помагам да откриват себе си. Паднах в интернет точно такава история, една девойка, която споделяше, че е излизала само единствено благодарение на теб, ти си оказвал помощ. Имаше една такава история споделена. Девойки много в този свят, но не знам кои. А този опит затворнически? Ами, той започна някакси така, пак безпланово, някакси пак ще кажем плод на случайността, но сигурно не е било така. Преди 14 години в затвора в Кремиковци започнахме работа и вече всяка седмица през тия 14 години имаме, да кажем, богослужения. Силно казвам богослужения, но срещи с лишените от свобода, разговори с тях, лични срещи. Заедно четем Библията, заедно се молим. Някои от тях се изповядват и ми прави впечатление, че тези хора наистина има какво да кажат, неща, които не са казали нито пред следователи, нито пред прокурор, пред съд, дори пред адвокатите си, но всичко това тежи върху тях и когато спечелят на някого доверието, сега ние там сме малко
такива междинни личности. Не сме нито на страната на администрацията, нито на страната на лишените от свобода. Опитваме се да бъдем неутрални. Когато спечелиме сърцата на лишените от свобода, те споделят с нас. И определено на някои от тях сме помогнали да намерят свободата вътре в затвора. И много често повтаряме това, че истинската свобода не е физическата. По никакъв начин не игнорирам това, че те се стремят и биха искали колкото се може по-скоро на предсрочно на амнистия да излезнат от затвора. Но се опитвам... Говорим за едно духовно преобразяване. Да, говорим за духовното преобразяване и се стараем да им внушим и да осъзнаят, че те могат да бъдат свободни вътре от затвора. Много често използваме библейски герои, библейски примери. Вашите слушатели, знам, до голяма степен познават Библията. Един от любимите за мен герои е Йосиф, един от синовете на патриарх Яков, който за дълго време, не можем точно да определим за колко време беше в затвора, но докато е бил в затвора, той е бил свободен духовно, свободен душевно, дори е помагал на много други да бъдат освобождавани около себе си. Така че това е работата ни в затвора. Не е много атрактивно това место. Никой не иска така доброволно да отиде там или да остане колкото се може по-малко, но продължаваме да ходим там. Има нужда от нас. Във втория част на предаването ще стане дума за един такъв случай, за отец Иван от Нови Хан. Mm-hmm. Знаеш за него. Да. Той също е бил в затвора и тогава дава обет, че излезе ли, ще помага на хората и ще намира начин да бъде полезен на всички онези, които се нуждаят от него. Наша грижа е само да живеем по-евангелски. Това пък казва архимандрит Тихон Шевкунов, автор е на забележителния филм «Гибелта на империята». Не знам дали си го гледал. Той всъщност в този филм ни връща към историята на Византия и отправя много сериозни и важни предупреждения към съвременния човек. Казва, че главните принципи, на които се е крепяла мощта на Византия и измяната, на които в крайна сметка е довела до нейния трагичен крах, се формулират като вярност към Бога и неговите вечни закони, съхранени в църквата и твърдо упование на своите вътрешни традиции и сили. Днес виждаме, че в България и в световен план традиционните християнски ценности все повече отстъпват пред духа на либерализма, хуманизма, хедонизма. При това положение какво можем да направим ние като християни, за да се противопоставим на духа на развалата, за да ги има здравите морални ценности, за да ги има децата ни? Може банално да прозвучи моя отговор, но това е което искам да кажа. Връщането към избора на християнството, а избора на християнството е в Библията. Уважавам традициите, уважавам преданията, уважавам до някаква степен интерпретацията на християнството и опитите да бъде усъвременено, да бъде направено, как да кажа така, по-атрактивно, по-лесно за приемане, за освояване. Но си мисля, че в това олекотяване се загуба истинския смисъл на християнството. Дори самия кръст на Христос, който той казва, който не вземи кръста си и не го носи, не върви след мен, не може да бъде мой последовател. Днес ние искаме християнство без кръст. Искаме само възкресението на Христос без неговото разпъване на кръст. Искаме неделята без петъка. Така че тук искам да отворя една друга тема. Доколко днес Европа е християнска? По-миналата седмица бяхме в Испания на Европейска евангелска конференция, която така обединя... Имаше представители от почти всички европейски страни и бяха направени така доста различни споделени мнения, доклад. И трябва да кажа, че Европа днес не е толкова християнска, както дори преди, да кажем, 40 години или 50 години. Не говоря за векове. И дори си мисля, че този континент, който векове наред е бил стожер на християнската вяра и изпращал мисионери за благовестяване, евангелизиране на континенти, на целия свят, сега в момента въпиюща нужда има от внос на мисионери. И дори една статистика, говоря за протестантските църкви, много голям процент от стойностните протестантски църкви всъщност са водени от проповедници, от пастири, които са извън Европа. Дори си мисля, че днес има едно много по-бързо развитие на християнството в Африка, в Латинска Америка, в някои страни на Азия, отколкото Европа.
Така че искаме да направим едно приятно християнство, едно така наистина атрактивно, което в нашето съвремие, нали, всичко го правим по-приятно и по-удобно. Но да, актуализиране в някакъв смисъл на служението, да, но догмата, но самото учение на Христос, никой няма право да го пробва. И оттам и всичко това, което чухме преди малко, промяната на душевността на човек. Румен Борджиев, продължаваме разговора ни след емисията новини в 1 часа. On a distant planet that whirls around the April moon, whirling in an arc of sadness. I'm lost without you. I'm lost without you. All my kingdoms turn to sand and fall into the sea. I'm mad about you. I'm mad about you. From the dark, secluded valleys, I heard the ancient songs of sadness. Every step I thought of you, every footstep only you, every star a grain of sand, the leavings of a dried up ocean. Tell me how much longer, how much longer? To see a city in the desert lies, the vanity of an ancient king. The city lies in broken pieces, where the wind howls and the vultures sing. These are the works of man. This is the sum of our ambition. We'll make a prison of my life. If you became another's wife, with every prison blown to dust, my enemies walk free. I'm mad about you. I'm mad about you. I've never in my life. Horizont. Новините на Българското национално радио в 1 часа представя Димитър Пенков. Апелативният съд в Букурещ е отхвърлил молбата на българина Петър Маринов Зиколов, който беше осъден в Румъния за шпионаж, да излежи присъдата си в България, съобщи вестник Евенименто Озилий. Зиколов, който на 14 декември 2010 година беше осъден окончателно на 12 години 6 месеца затвор, подаде молба за изтърпяване на присъдата си в България. Тази седмица обаче апелативният съд в Букурещ е отхвърлил молбата му. Решението може да бъде обжалвано във Върховния съд. Президентът на Еквадор, Рафаел Кореа, предложи на Швеция да изпрати прокурор в посолството на страната му в Лондон, за да разпита основателя на сайта Wikileaks Джулиан Асанч, предаде Франс Прес. Кореа говори пред чилийското радиокооператива по време на неколкодневно посещение в страната. Той подчерта, че вече има подобни прецеденти. Еквадорският президент предложи още на Швеция, ако не иска да изпрати прокурор в Лондон, да даде гаранции на основателя на Wikileaks, че няма да бъде екстрадиран в трета страна. В средата на юни Джулиан Асанч се укри в еквадорското посолство в Великобритания, след като изчерпа правните възможности да обжалва своето екстрадиране в Швеция. Властите в скандинавската държава искат Асанч да им бъде предаден за предполагаемо изнасилване и сексуално посегателство. Австралийцът се опасява, че има опасност Швеция да го предаде на Съединените щати, където може да получи смъртна присъда за публикуването на поверителни американски дипломатически документи.
Военният апелативен съд в Рим осъди на доживотен затвор трима бивши нацистки офицери, обвинени в участие в убийството на стотици цивилни в Северо-Източна Италия през 1944 година, съобщи Франс Прес. През юли миналата година 9 бивши германски военни получиха доживотни присъди за клането в селата Монкио, Сузано и Костриняно. Трима от тях междувременно починаха, а други трима вчера бяха оправдани от апелативния съд. Тримата офицери, за които беше потвърдена доживотната присъда, са младши лейтенант Ханс Георг Винклер на 90 години, сержант Алфред Лухман на 87 години и сержант Вилхелм Штарк на 92 години. На 18 март 1944 година две роти от бронетанковата дивизия Гьоринг извършват серия от убийства, започвайки от селата около Модена и продължавайки на юг в Тоскана. При акцията загиват общо 400 души, сред които жени, деца, възрастни и инвалиди. Чухте новините на Българското национално радио в 1 часа. Времето с Красимир Стоев. През нощта от запад ще започне заоблачаване. Минимални температури между 5 и 10 градуса, в София около 5. През деня заоблачаването ще охване цялата страна, като в часовете след обяд над западните райони облачността ще се снижи и там на места ще превали. Още преди обяд северно от планините и в източната половина от страната ще се появи умерен до силен южен вятър, повишаващ температурите до 26-28 градуса. Северо-западна България, където най-рано ще превали, максималните температури ще останат по-ниски, 17-20 градуса. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология. Хоризонт. Sisters and brothers, this is Reverend Satchmo getting ready to beat out this mellow sermon for you. My text this evening is when the saints go marching in. Here come Brother Hickenbottom down the aisle with his trombone. Blow it, boy. When the saints go marching in. Days 20.
one day something long hours. I'm wishing that that man would send me flowers anytime it rains. Over and over in the night he calls to me, long in a kiss and count on me. He's always stealing my dreaming. Wanna miss you. No, I only wanna kiss you. Heaven's blessing me. If the sun don't shine, think about the man who's taking all of my dreams. Kicking back in my sleep Cadillac, so blind with a fire man. Summertime without my daddy, weaving all the sugar out that a baby's candy. I don't wanna miss you. No, I only wanna kiss you. Heaven's blessing me. If the sun don't shine, think about that man. Whoa. Better weather, stayed on in a thick knitted sweater. Warm sunny days make my mind so foggy. Better bust a can of silk and chase with that doggy. I don't wanna miss you. Oh, now I only wanna kiss you. Heaven's blessing me if the sun don't shine. Think about that man and take it all of my time. Yeah, all my time. Вие слушате Нощен хоризонт. И ни гостува Румен Борджиев. Продължаваме да говорим за морала, християнските ценности. Кое ни спасява? Може би любовта? Любовта не само като емоция. Ние много често злоупотребяваме с тая думичка. Любов. Но като духовник не мога да ни кажа, че истинската любов е Бог, и колкото повече се доближава нашата представа за любов към Бог, толкова е по-истинска, и колкото повече ние в своя егоизъм отнемаме от него и си присвояваме само като свое преживяване, само като дори своя емоция, толкова тя пък губи своята стойност и значение. Затова може да видим и днес в обществото, в което живеем, много хора, които говорят за любов, които претендират, че я познават, че каквото и да е, но всъщност те самите са твърде нещастни, твърде празни в себе си, и достигаме до убеждение, че не е въпрос само човек да познава любовта, да пише за любовта, да говори за любовта, но наистина да има лична връзка с нея. Сега ще стане дума за една друга любов, духовност и любов. По това заглавие Нощта на хоризонта успя да се класира сред първите 20 от 160 радиопредавания, участвали в конкурс в Аржентина на Международната организация УРТИ, най-голямата международна организация. Моите поздравления за телевизия. Благодарим. Затова сега предлагаме на вашето внимание част от предаването Нощта на хоризонт, излъчено на 1 септември тази година и посветено на дейността на една изключителна за България личност, за която споменахме, отец Иван. Така наричат всички Иван Иванов, чието монашеско име е иеромонах Йоан. Повече от 25 години той се грижи за хора в нужда. През неговия дом са минали стотици хора. Защо е уникален за българските условия? Защото при стария режим социалната помощ беше грижа на държавата, а след промените се увеличи необходимостта от нея. Институциите се оказаха неподготвени да отговарят на повишените нужди, а Българската православна църква също като институция не можа да вземе
място в тази социална ниша. Затова, когато една личност като отец Иван започна да се занимава с това, привлече вниманието и симпатиите на цялото общество. Забележителното в случая е, че нямаме програма спусната от някъде, а дейност движена единствено от разбирането за християнска любов към ближния. Много хора различно разбират любовта. Мнозина я изопачават. Любовта между хората все още няма такава, каквато трябва да бъде. Да се обичаме помежду си, да си помагаме, да не си завиждаме, да не мразим никого, призовава отец Иван. При него отиват да живеят хора от улицата, в дома му няма сираци, а само семейства с деца или самотни родители, изпаднали в нужда. Темата за любовта, на която беше посветен и конкурса, провокира вниманието и на много хора. Затова в документалния запис има и преки включвания на слушатели, впечатлени от начина, по който живее и помага на хората отец Иван. Ще кажа и накрая и това, че в момента в България тече национална дарителска кампания за разширяване на инициативата. Нека да чуем наградения материал. Хоризонт. Обичам човечеството, мразя хората. Който и да го е казал, навярно се е шегувал. Но мнозина мислят така. За някои любов е мръсна дума. Понеже мислят така, за тях е точно така. За други, любов е нещо, което е позволено да чувстваш, но е твърде опасно да изразяваш. Затова и не го изразяват. Все пак има хора, за които любовта движи света. Без любов във Вселената нямаше да има закон за привличане. За един такъв свят ще ви разкажем сега. Аз не сме свикнали да правиш добро на непознати, само защото вярваш, че да помагаш е добродетел. Един мъж на вярата обаче опроверга песимистичното схващане за липсата на вселенска любов. Той е бивш затворник, който дава обета за трешетките, че излезали на свобода ще се грижи за онези, които съдбата е ощетила. Името му е Иван Иванов, наричат го отец Иван. Обитателите на изградени от него дом в село Нови Хан край София живеят като в комуна. Валерия е една от жените, останали без дом и доходи и потърсила подслон там. С нея се запознахме в двора на приюта, изпълнен с детска глъч. От скоро живея тук. Живота е много по-хлъх от този, който съм живяла до сега. Има ли любов? Не тази. Гледам си момченцето и толкова. Имам предвид любов като атмосфера, като живот. А, това не? Да, уважаваме се много. Аз пък къде го заватях. Много се разбираме. За всяко нещо има си групички за в кухнята, има всяка една работа, дейност си има хора. Как минава един ваш ден? Работа и разговори с другите. Ние са дори за сега. Добре ли са хората? Сговорчиви? Да. Живеете спокойно, гледате си детето. Това е най-важно. То как се чувства? Добре. Той е навънка някъде, обаче сега не го виждам никъде. Смятате ли да останете? Мисля да остана, докато се ориентирам на живота по-нататък. Как да им положи живота? Просто да го осмисля. Затова съм дошла да го осмисля и вече да се поема пътя. Как искате да живеете? Какво искате да промените в живота си? Това, което го нямах до сега, да се го набавя, да се го имам за момченцето си, за мене си. Уважение, такова не съм виждала никъде, никога. Като равен с равен. Когато имаш нужда от помощ, когато имаш нужда от внимание. Да, винаги. За какво са ви помагали най-често? Малкият малко беше настинал, не казах какво направя.
Не само това. Ако остане нещо, винаги ще ми запритикат на помощ. Издръжката в дома се покрива от дарения, не само от християни, но и от мюсюлмани, не само от религиозни, най-вече от хора от средната класа, но и от много хора с ниски доходи. Например, пенсионери, които всеки месец изпращат по малки суми в дома. Заместник главния мюфтия Мурат Пингов остана силно впечатлен от онова, което видя на място. Страшно много съм изненадан. Не очаквах да има такъв живот в такова място. Останало едно странно впечатление от тези домове, че са някакси потискащи. Не виждам такова нещо тук. Даже съжалявам, че помощите, които сме отделили, мисля, че са твърде малко. Но тази грешка ще се поправи. Добра нощ, казвам на отец Иван, който усърдно разглежда нещо тук в студиото. Това са списъка на живеещите в Нови Хан. Майки деца, за да ви да не би нещо да е изпуснато, за да ги четем наново, да ги разбера. Колко души са вече? Ами 203 души са с мене. Ако се обрем аз на това число, защото там ще живее и се храня, трябва и мен да си вкъча. От деве преди да дойдем при вас, поисках списъка да ви кажа точно колко са живеещите, хората, нали, и децата, и от склада какво има. Какво няма, какво трябва да добавим, и домакинката казва, по-лесно да ти кажа какво има, защото от нас е малко. Какво няма, вика, това е много неща, трябва да се появят, и писала. Имаме ориз, макарони, сирене мляко и съвсем малко олио и малко захар. Брашно никакво и други продукти, почти всичко е намалело, като маргарин, халва, това, такива неща. И консерви са съвсем за няколко дена. Надявам се, че ще дойде човек, който ще ги донесе до сега. Винаги ли така се случва? Случвало се много пъти в склада вече да намале и от някъде да добориш си за работа, дойдат и донесат нещичко. И ние не сме чак толкова пък и претенциози, да кажем, искаме. Кога има, шапнеме и първи, втори, трети. Кога няма, само едно яден има. Слава Богу, оправяме се. Мисля, че ще дойдат нещата, ще си дойдат на 100 паш дойдат продукти. Като аз се захванал, първо че мисля, че ще бъде съвсем малка форма, няколко 20 човека, с които ще можем да направим нещо, сами да си издържаме. Обаче след като станах така известен след 2004 година, когато станах българин на годината, много хора заедят, носят пари, помагат, но пък идват и много хора, които имат нужда и се молят за помощ. Факт е обаче, че общественото мнение промени отношението на църквата към твоята дейност. Така е, всичко се промени, защото в началото хората, някои не вярваха, сметаха, че съм някакъв. Такива вулгари думи съм слушал, но аз не им обръщам внимание. Как преживя всичко това? Не, въобще... Част от миналото. Да, даже история. Аз се шегува с теб. Вика, вие ми правите само една хубава реклама, нищо повече. Аз знам кой съм и какво правя. Като я имам, да бъдат децата с майките заедно, това по-добро няма. Колкото ще да лоша майката, защото той си е при нея, чувства тази топлина майчина, това обича при него. Ние ги обичаме децата, всички ми се радваме той, но и прегръщам ги, целувам ги, но когато майката го прегърне, то остава по-хубаво и заспива. При мен нещата вече развиха големи мащаби. Но с нощи, в 2 часа да настанявах нощеска две семейства в Якимово, защото тук няма место вече в Нови Хан, които майката и бащата и с по 4 деца, 5 деца, дойдоха до 2 часа, като ги намерих легла да им сложим, защото стаите празни. Другото е, че аз не мога да върна човек, защото ми се страхувам се, като го върна ще направя грях. А те не могат да разберат, че няма место. И да ти не, даже вчера една друга женичка се обажда и вика, аз гледах една баба, но вече не мога да я гледам, бабата сигурно е починала, не разбрах. И съм викан вече на улицата,
Аз казвам, нямам легло, къде те сложа. Ами вика, аз имам едно диванче, ще го донеса. Ами вика, бабо, аз имам легла много на склад. Няма къде да сложим леглото, в коя стая да го сложи, като няма, всичко е пълно. Аз сега съм намерил едно решение, което е все пак добро. Въпреки че далеч от София, това в Яхимово, съм купил около 25 къщи, които част от тях още реставрирам, не стигат парите да ги направя така бързо и да ги боядишен, да направим да са удобни. Вложил си и собствени средства. Каквото изкарам, откъдето дойде всичко и моите пари, които ми дават заплата там, близите, аз не ми трябват. Нали има какво да ям с тях, ям, заедно се храняме, заедно живеем, така че това ми е достатъчно. Не ме притеснява, даже аз мога твърда, че съм най-щастливият човек на земята, се казва сега с тия толкова много деца. Викам, аз имам много деца. Като ме пита, колко деца имаш? Имаш ли твой? Викам, да, аз имам много. Колко? Викам, като кажа 80, 90 или 100. И ме вика, чакай, как толкова много бе? Викам, толкова са, даже те са много повече, ама те вече ги няма. При мен са излезли навън, работят и тия са около мене. И накрая почва да жава, бе, кажи, вучето имаш ли? Викам, имам 5 деца, имам 3. Ама и тия са мои деца, бе. Те са също мои внучета, мои дъщери и синове. Зетове вече там ги женим, това не казвам, защото момичето е дошло, пък той е дошло, после, че той ми е зета. Ако те дошла преди това, после момичето, викам, тя на хата. И така се веселим, смеем се, нали, мой тапи бисело. Създадох доста семейства. И те, които ги правим да са семейства, такива ги пращам в Яхимово, за да може да си помагат взаимно. И всеко до семейство в отделна къща, за да си живеят спокойно. И тези жилища, които са ни дал, ще остават за тех, ще живеят там, докато и техни внуци и правнуци. Стига само, нали, ако се намерят някъде работа, по-хубаво, защото даде малко трудно за работа, ако намерят къде да отидат да работят или да намерят по-хубаво жилище, може да напълно да освободят това жилище, но нямат право да го продават. Идеята се подкрепя и от държавата, Калин Каменов от Агенцията за закрила на детето. Модела, който създава отец Иван с неговия приют за деца и семейства, е онзи модел, който е добре познат в цяла Европа и в много други страни, дори в Америка, чрез църковните приюти. Хубавото е, че чрез това, което е създал отец Иван, може да стигне до нещо, което църквата също се правила преди повече от 50 години. Тогава приютите за бездомни, бедни и сираци са били именно към църквата. И аз смятам, че това е един много добър начин чрез вярата, чрез църквата да се достигне не само до финансова помощ на хората, които се нуждаят от помощ, но и те да бъдат обогатени чрез църквата, чрез вярата, те да бъдат приобщени към образование, към намиране на работа, към приобщаване към християнските ценности, които не винаги изпъкват на първо лице, когато един човек се нуждае от помощ и подкрепа. Така че модел, който създава отец Иван, според мен е успешен, още повече, че в приюта, който той е създал в Нови Хан, там има нещо, към което държавата се стреми вече, правителството, а именно подкрепа на не на самите деца, а на техните семейства. Но може би много, много малко хора знаят, че всъщност в приюта на отец Иван няма сираци. Там има семейства, които са били сираци или са станали без родители, но децата, които са там, не са сираците, са своите родители. Нещо, което смятам, че е много добър модел, защото той подкрепя семейството, дава покрив на това семейство и общо това е една превенция на неизоставянето на деца. Там се подкрепят семейства, които са в риск.
има неща, които смятам, че могат да бъдат подобрени чрез лиценза, който му беше предоставен и чрез регистрацията към Агенцията за социално подпомагане за предоставяне на социална услуга. Много скоро ще има създадена методика за функционирането на този период, който ще залегне като основа за много други такива църковни проекти. От разговорите и с него знаем, че има заявки в още няколко градове да бъдат изградени такива църковни приюти, в които да бъдат приемани бедни български семейства, за да може да има регламентация на тази услуга, не само като методика за работа, а и да има всъщност стандарт какви специалисти трябва да работят там. Защото когато един човек в крайна нужда е, има нужда от подкрепа, той няма нужда само от подсолни храна, а този човек има нужда от мотивация, психологическа подкрепа, от мотивация да си намери работа, от консултация как да си намери работа, от какво разбира, как може да се преквалифицира или да образова, за да може да е конкурентоспособен на пазара на труда. Така че там трябва да се предлагат комплекс от няколко услуги, за да може да бъдат качествено подкрепени хората в нужда, не просто да получават подслони и храна, а и възможност за престой от максимум 1-2 години, да имат шанса да се дограмотят до усъвършенства, за да може след това време да си намерят и работа, вътре да бъдат изградени кабинети за обучение и преквалификация и след 1-2 години тези хора сами да си намерят пътя в живота, да си намерят работа, подслон, квартира, своя дом, в който да отглеждат децата си, не просто да престояват в институции, както, за съжаление, до ден днешен се случва в България. Отец Иван е главен герой на филм, който спечели много награди и зрители по света. Автор е Джеки Стоев. Това, което ми направи силно впечатление, освен негови образ и негови ваде, видях, че в България има нещо, което аз никога не съм мислял. Аз мисля, че българският народ е доста неприятен и ужас. Оказва се, че не е така. Видях колко много добри хора има, българи, и бедни, и богати, които, нали, най-искрено и, така да се каже, без някаква лична корист, помагат. С какво успя да спечели такова голямо внимание според теб филма и международни награди, и наши родни? Той до голема степен печели и с самия образ, който там се показва в филма. Самия отец Иван, той е такъв човек, че просто още повече, за да стане филма истински, нали, просто трябва с тези хора, с които работиш там, трябва да си станал приятел, трябва да стане всичко естествено и нормално. Ти, както виждаш, цялата работа беше много опасна. Беше много опасна в такъв смисъл и рискована, защото за него беше тогава доста писано. Но все пак виждаш, ако си гледал репортажи, за това вече се вижда разликата между репортажите и между филма. Трудно ми е да го формулирам, да, и аз не съм се така... Успя ли да пресъздадеш, да покажеш този образ, който искаш за него? Аз мисля, че да, до голема степен. А и поначало киното не винаги разкрива истината, понякога е малко по-друго. Нали, но тук си е горе-долу такова. Какъв човек е отец Иван? Хубав човек, на който само може да се възхищаваш, нали, защото нека си много са използвани тези думи. Виждаш колко е. Но от друга страна си мислиш, би ли могъл и ти да бъдеш такъв. Личността на отец Иван развълнува и слушателите на Нощен хоризонт. Добра нощ! Добра нощ! Чест и почитание и най-дълбок поклон към отец Иван. Аз съм Здравко Андонов. Аз смятам, че тези хора, тези много деца, те се нуждаят от образование. И аз лично бих се ангажирал примерно да изнеса един открит урок. Ние като държава, като нация, трябва все пак да създадем там нещо по-културно, нещо по-прилично. Аз смятам, че ние имаме потенциал всеки един български учител там да изнася по един открит урок, защото освен да оцеляват, тия деца имат право на образование, имат право
на развитие и така нататък, за да станат достойни граждани и на България и на света. Господ, здраве да ти дава, отче. Благодаря и вие сте си жив и здрав. Като тебе в България, в това смутно време, в това разделно време. Аз ще те помоля да оставиш някакъв адрес и аз искам да пратя някаква лекта. Твоето сърце го няма в България и може би е едно от малките в целия свет. Не съвсем нормален човек съм като всички други и всеки един човек може да го направи, стига само да иска. Нощен хоризонт. Не бързай, слънчо, не бързай, не бързай, не бързай, слънчо, не мож захождай. Честит рожден ден на Бейсим от Турция.
Нощен хоризонт и нашия гост Румен Борджиев. 02-960-1903-02-960-1904. Директните ни телефони. Skype адреса познатия вам. Нощен хоризонт, една дума на латиница с лято и адреса ни в социалната мрежа Facebook. Нощен хоризонт на латиница и кирилица също. Говорим за лидери. Една конференция, между другото, която продължава и днес. Чухме, може би, един от тях. Точно в този момент, преди малко. Аз само искам да се върна назад към този материал за отец Иван от Нови Хан и това, което казах, че трудните времена раждат героите. За мен той е един герой, въпреки че е много трудно на момента, когато се живее, когато се върши това служение, да бъде оценен, да бъде разпознат. Може би малко по-късно историята ще го постави там на това место, на което трябва да бъде. Но аз вярвам, че в този народ, тази страна има много-много сърцати хора. Хора, които подобно на отец Иван са готови да дадат от себе си. Дори бих казал да дадат себе си за доброто на хората в този свят. И тук е истинската любов. Ние търсим истинската любов. Ние търсим някой да задоволи нашите потребности, да ни даде някаква надежда, да ни даде някаква радост, някакво удовлетворение. Аз имам един такъв израз, който го бях измислил преди време, че истинското щастие, сега ще го кажа, истинската любов е отразената любов. Когато направиш някой щастлив и това щастие се върне в живота на човека, то е истинското щастие. И когато покажеш любов към някого, тогава тази любов също е отразена и тя е истинската любов. И продължавам да твърдя, че в този народ има подобно много такива личности. Някой се опитва да ни убеди, че целият народ е в безнадежност, че целият народ е алчен и сребролюбив и пропаднал морално, но аз вярвам, че в страната ни има много достойни хора за такива дела. Споделяте ли и вие тази вяра? 02-960-1903 и 02-960-1904. Заповядайте. Добра нощ. Благодаря ви много. И аз имам вяра и само ще ви кажа, че накратко за моята вяра, тя не стана изведнъж много силна, а както сутрин постепенно просветлява, така и при мен стане. Сега, господин, искам да ви кажа следното нещо. Вие в началото казахте, че трябва да се придържаме към библейските истини. Аз обаче за две неща там никога не мога да се съглася и няма да казвам героя, но вижте сега, вие във вашата църква, ако имате някой недостоен, ама крайно недостоен човек, ще можете ли да издадете следното заявление във вашата църква? Да го предадеме този човек на сатаната. Защото в Новия Завет има там един герой, няма да му казвам името, който е казал така: този човек го предавам на сатаната. Според мен това е неправилно. И другия случай, той казва, същия герой казва така: толкова ми е мъчно за моите братя, че съм готов аз да бъда отлъчен от Христос, за да бъдат те приобщени към Христос. Такава жертва Христос никога не е искал. Той е искал саможертва, самоотрицание и да страда човек, обаче не и такава жертва. Ти да бъдеш отлъчен от Христос, това означава да отидеш в ада. Според мен, господине, проблема не е в текста и в оригинала, така както апостол Павел го говори, но по-скоро в нашата интерпретация и опитите ни да разберем нещо, което самия автор не е казал. Може би от дистанцията на времето ние по различен начин гледаме тези думи, особено изказването, писането на апостол Павел да предаде такъв човек на тялото му на сатана, за да се спаси душата му. Това в никакъв случай не означава един грешник да бъде хвърлен в ада за вечността и просто той да остане там като вечно осъждение. Може би при един по-дълбок прочит на този пасаж ще достигнем до убеждението, че тук става въпрос дори за някаква житейска трудност, която евентуално този човек, преживявайки, да се осъзнае духовно, да достигне до покаяние, за да може крайната цел да бъде спасена душата му, а не просто някой игнориране от Христос завинаги. И другото нещо, което цитирахте около апостол Павел, казва: сам аз съм готов да бъда отлъчен или анатема, както казва друг превод, от Христос, заради моите поплът роднини, заради, говори тук за Израел.
В никакъв случай не можем да погледнем на тези думи на апостол Павел като една такава саможертва, че едва ли не аз съм готов да отида в ада, те да бъдат спасени. Но Павел не само каза тези думи, но той ги е доказал с живота си, с страданието си, с гоненията си, дори с неговата смърт, обезглавен по-късно в Рим, че наистина той не е отделен от Христос, но по един начин той е преживял своята голгота, своето разпъване, своята смърт, за да бъде неговият народ Израел доведен до познание на истината. Но си мисля, че точно в тези часове на нощта, като че ли не е времето за водене на богословски диспути и на влизане в толкова дълбочини на Божественото Слово. Но истината е, че при един по-внимателен прочит на библейските текстове и сравняване с други пасажи може да се намери истината в тях. И още едно слушателско мнение. Заповядайте. Добър вечер, Плодив. Аврам, Аврамов е на телефона. Здравейте. Просто ви поздравявам за предаването. И се надам това предаване да докосне много будни души в момента. Благодарим ви, дано. Защото българите имат нужда от духовност. И аз бих искал да кажа следното от житейски опит. Че хората, които са готови, които обичат ближните си, в момента даже ги имат за луди. Знаете ли ги, посрещат ги с насмешка и околните не могат да повярват, че този човек напълно безкористно ги обича. Това ме е бедата. Там е бедата за мен. Че човек, когато се бори и страда за другите, те не го разбират. Те ли го разбират? Не го разбират. И това е може би това не може да се каже, че хора, които са по високите върхове в държавата, те трябва точно тези хора да ги издигат. Просто трябва да ги показват за пример. Просто трябва да кажат и в това число и медиите, че има и такива хора в България. Че има хора, които са готови на саможертва за ближните си. Че страдат за околните. Страдат за съседа си. Страдат за децата. И аз бих искал да кажа, мои учители са били пастер Лампре Мишков и пастер Зяков. Може би ваш гост ги познава. Това бяха дълбоко духовни лица. Хора, които даваха всичко от себе си, за да могат да запалят духовността в ближните. Господин Аврамов, ако мога да си включа. Ви споменахте две имена на духовници в нашия народ, които наистина в сърцата на стотици, може би и на хиляди, оставиха една светла диря. Но аз съм убеден, че с това убеждение, което и вие имате като духовност и като желание да помогнете на ближния, не непременно да бъде афиширано, издигнато и по някакъв начин разпознато от голям брой хора, но дори и само на един човек да помогнете до себе си, на местото, което живеете, от Бог на небето ще бъде видяно и ще бъде възнаградено. Не, аз искам да кажа, че за да тази нация, за да може да бъде вдигната в духовно отношение, трябва точно хората, които има нещо гори в тях, благ огън. Този огън трябва по всякакъв начин да се разпали. Трябва да се разпали, защото нещата, това толкова дълго време, това атеистично настъпление толкова години, то е дало жестоко отражение в сърцата на хората. Аз съм виждал на Великден в северо-западна България отиват да копаят царевица. Знаете, че в северо-западна България няма камбана да бие,
Врачанско. Аз съм врачански зет, дългослатински зет. Няма камбана. Там хората ги погребат като кучета. Няма духовник, който да отвори Евангелието и да прочете две стихчета. Ами ние напразно, може би, Северо-Западна България се води една от най-бедните, един от най-бедните райони в Европа. Може би има някаква зависимост между духовността и материалното състояние. Не винаги е право пропорционално, но един белег. Един белег. За духовните измерения и това, което сме днес. Здравейте! Здравейте! Госпожо Пирчева, много ми е интересно предаването, но искам да поставя малко по-нагоре нещата. Значи, става дума на сбор на религиите. Значи, нали, говорим, че имаме в християнство много проявления, като католицизъм, православно, и много, много други. Нали? Имаме и мюсюлмански. Сунити, шиити, не знам какви. Говорим за сбор на религиите. След 1000 години може би ще стане. Обаче, аз си питам, дали в тая България, в която живеем днес, дали можем днес да живеем в този мир, в който би трябвало да бъде едно толерантно отношение към човека, към човека. Към човека. Румен Борджев. Аз си мисля, че толерантността е една дума, която трябва да бъде все по-често споменавана и проявявана в обществото, в което живеем, тъй като всеки един има свободно право на избор конкретно на своята религия. Но от друга страна, вие споменахте за един сбор, доколкото разбрах, на религиите. Мисля, че една тенденция, която се чува някъде по света, да стане едно обединение между всички религии, да се получи нещо средно от всички, да стане една обща религия по света. Мисля, че това не е правилната, това не е добрата посока. На основата на компромиси от всяка една от религиите да стане нещо, което да бъде официална или обща религия за целия свят. В тази си форма екуменизма може би не е приемлив за християнската страна по начин, по който приемаме Христовото учение и знаем, че то е пътя, истината и живота. Но като християни, от друга страна, ние сме длъжни да уважаваме и да приемаме всеки един човек до нас, според неговите разбирания, неговите вярвания, неговите традиции. Но от друга страна, да изявяваме нашата вяра и нашето убеждение, че пътя към този единствен Бог е чрез Исус Христос. За християнина, какво е успех? За много хора да си успешен означава да заемеш висока позиция в обществото, да си богат, да имаш влияние. Каква е твоята дефиниция? Какво е успех? Има ли връзка между парите, статуса и успеха? Питам те за тази конференция, с оглед на конференцията за лидерите. Да. Нека да кажеш малко повече за нея. Тя започна вчера, продължава и днес. И утре всъщност. Днес, събота. Това е една лидерска конференция, която се провежда вече за 6-та година в страната ни с много добри материали от една голяма църква в щатите Willow Creek в Чикаго. Църква, която кани различни успешни лидери в различни сфери, в различни области на живот. Тук не става въпрос само за чисто духовници в тяхната сфера, но хора, които наистина са постигнали много добри успехи в своята сфера, с принципи на лидерство, които пък след това са издигани като принципи, възможни за управление в църкви, за служение в християнство, за да се постигнат добри резултати. Днес, вчера на конференцията беше представен един много хубав материал от бивши държавен секретар Кондолиза Райс, която знаем по времето на Буш младши беше в неговото управление.
Една жена, която на своята позиция, на своя пост, но служейки с християнските принципи и морал, който тя е имала, е постигнала наистина много добри резултати. Така, желанието на много от нас присъстващите вчера на конференцията беше, ако може с нашите политици, с нашите държавници, с нашите управници да се случи нещо подобно. Усилията, които те влагат, труда, който влагат за добруването на тази нация да бъде приплетено с християнските принципи, с християнският морал, с онези изконни вечни устои, които могат наистина да помогнат нашия народ много по-бързо и много по-лесно да излезне от тази криза. Така че за 6-та година тази конференция се провежда. За жалост, ние не можем да доведем тези световно известни говорители да бъдат в страната ни. Но с видеоматериали. Но пък имате, виртуална връзка с тях. Да, видеоматериали на много добро ниво, на високо качество, като че ли почти се губи тази дистанция. Аз преди няколко години имах възможността да бъда наживо на тази конференция в Уилоу Крик и сега, когато гледам тук материалите, така доста автентично звучи. И за мен е една добра възможност, не само за, казвам отново, за духовници, но за въобще за лидери във всяка една сфера да ползват тези материали, неща, които са много стойностни, много ценни. Като говорим за лидери, мястото на българските лидери в тези процеси, говорихме си за това, че по един или друг начин държавата трябва да участва и в този процес. Ето дома на отец Иван, един пример, който в един момент събужда този вид мислене, съзнание. Когато говорим за лидери, ние винаги вдигаме глава някъде много нависоко, много нагоре, а не осъзнаваме, че в някакъв смисъл всеки един от нас е лидер. Дори един съпруг, един баща вътре в семейството, спрямо своите деца, той е лидер, той води хора след себе си. Служители в различни фирми, в различни отдели, може да имат само няколко човека след себе си, но те също са лидери. И всъщност, когато говорим за лидери в страната, трябва да осъзнаем, че те се изграждат на много по-ниски нива, за да достигнат до тези позиции, в които могат да дадат отражение, влияние върху хиляди и милиони. Поглеждайки пак към себе си, да открием онези дадености в нас на ръководене, на лидерство и да бъдем готови да ги изявим. И да бъдем разпознати, естествено, пък от хората около нас, за да бъде това някаква полза за по-голяма част от обществото. Това е една много сериозна тема. Водачеството, лидерството. Мисля, че мнозина хора в този народ имат тази даденост, но може би не са открили в себе си или не са разпознати от другите около тях. Ти сподели едно така интересно виждане, че днес много е лесно да станеш християнин, но е трудно да устоиш да бъдеш такъв. Ами, това съм го получил от личен опит, лично наблюдение, че може би в по-далечно и по-близко, така исторически план на време, хора, за да станат християни, трябвало да платят някаква цена. Къде по-малка, по-голяма. Днес като че ли никой не е било по-лесно от това да станеш християнин. Просто прочиташ основните истини на християнството, Евангелието, Библията и казваш, да, аз харесвам, аз приемам това, аз се покаявам, аз се кръщавам, аз изповядвам Исус като Божий син, като мой личен спасител, приемам го за Господ на живота си. И не смятам, че голям процент от хората, които правят това, го правят само формално външно. Наистина го преживяват в сърцето си, живота си. Но също наблюдавайки живота на такива хора, достигам до убеждението пък, че е много трудно да се остане като последовател на Христос. Особено в това общество, в което живеем, с толкова много изкушения, с толкова много предизвикателства. Нека да си кажем, че християнството е живот на вяра, но живот и на себеотрицание, живот на някакво разпъване заедно с Христос, съразпъване с Христос. А не просто аз вярвам, аз ходя на църква, аз се причистявам или аз върша някои ритуали и обряди там в съответната енория или църква, в която съм.
но промяна на характера, промяна на живота, пренареждане на ценностната система, определено отказване, отричане от някои греховни навици, от някои пороци, които дълбоко са деформирали човешката личност, и придобиване образа и характера на Христос. Затова казвам, че е лесно да стане човек християнин, но е трудно да продължи да бъде Христов последовател и да остане такъв за цял живот. Ето един такъв, току-що поиска да се присъедини към нас в Skype адреса ни Нощен Хоризонт. Пише така: здравейте, в момента слушам предаването ви. Аз съм студент втори курс в Софийския университет. Смятам, че трябва повече да се говори за християнството и дори то да бъде включено като обучение на младите. Мога да ви гарантирам, че ако научим младите още отрано на християнските ценности, то държавата ни коренно ще се промени към по-добро. Нямате представа каква би била държавата ни днес, ако просто управниците ни и предишни и сегашни имаха страх от Бога. И бъдеще, да кажем. Определено, това е една много сериозна тема. Ти може би си много по-навътре в дискусиите, които се водят относно въвеждане на вероучение, по какъв начин, от каква възраст трябва да започне. Онзи ден говорихме с някои мои познати и казват, че днес управници страхуват или поне не желаят да въведат едно добро вероучение, едно избистрено, изчистено така в най-ранна детска възраст, като казват, че не трябва да се въздейства върху съзнанието на децата, когато пораснат те да определят своята религиозност. Но мисля, че тогава е твърде късно. И питам, защо на същите тези деца се провеждат какви ли не обучения, които може би наистина за детската психика, за детската възраст не са чак толкова нужни, дори по някакъв начин са и изкривяващи тяхното съзнание. Вярно, живеем в това морално време, в което децата трябва да имат информация, трябва да бъдат предпазвани в много посоки, но си мисля, че има нещо, което се пропуска да бъде дадено като възпитание, като обучение, като изграждане в най-ранна детска възраст и да бъде изградено сега. Тема с продължение. Румен Борджиев, благодаря за гостуването в Нощен хоризонт.